долният ляв ъгъл на вратата. Василев посетия го и успя да отрази. По този начин Виним Раковски е новият участник в А група след спечелване на Барас срещу Оборва Спортист Своге. Виним Раковски може да кажем новият стар участник, тъй като Винима и миналата година участва в А група. Спортист може да съжалява за това, че по този начин отпадна. Така, 10 бройки. Аз съм все още на стадиона, но в момента слизам към камерата. Последната въпросителна атака за новия футболен сезон 2011. Турчин! Турчин продажник! Турчин продажник! Турчин! Желая да благодарим на двата отбора. Успешни прояви. Завиждаме в Враца. Искам да напомня, след броени минути ще се проведе